Vegas. MGM Grand. Theater in a breath. Човек може да придобие усещане после като погледне клипа, колко всъщност е голямо фоето на хотела. Ако изобщо може да се каже, че това фое е на хотел. Ще се окара ни по-лежда. Ще станем, ще отидем, ще разгледаме и имаме бърза един мост, дим и до 8 часа да разглеждаме. Да, да, да. Да, там. Буфе. Буфе. Като не познавам плана на сградата, добре, че има табели. Това ли? Три минути.